Как да сме най-бързи с бутането на куба? Първо е много важно да си сложите веригите по такъв начин, че да може да ги, после ако трябва да бутате отново, да си ги намесите и така, че да може да не губите време, защото ако го навиете на змейка, тя просто ще пропада. Трябва да си я сложите по такъв начин, като един вид, като подкова да може да застане и да не пада надолу. Това също е много ключово, колко време ще загубиш на самите вериги. Вече за самия куб е много важно, така ще ви го покажа от тук отстрани, когато бутате, да бутате от върха, бутате напред и в никакъв случай да не спира от движение самия куб, защото иначе губи самата инерция. Започвате, бутате самия куб, бутате го и в момента той докато тръгва вече да пада и е близко до падане, вие вече започвате от тук да бутате отново. Тоест трябва да стане това. От тук той преди да докосне и бутате пак. И е много важно също така самия куб да го бутате равномерно. Винаги ръцете ви да бъдат на едно и също разстояние на самия куб, защото ако примерно хванете тук в края и от тук и го избутате, той ще се завърти и ще започне да ходи в друга посока. После трябва да го бутате натам и ще загубите време в излишни бутания, защото самата ви траектория е крива.